Ето го продължаваме, тунелче. Тунелче. Стоп. Пак излизаме от тунела. Ето го, красивото местенце. Пак прекрасно езеро. Супер, горе с Алпите, в Швейцария. Пътя за Кур, Ланг, Скуер, Сан Мориц. Ух, ето на мене. Много красиво местенце. Прекрасно място. Тук искам... Едно ранчо с лозя и още едно ранчо с коне, кравички, с дивеч, някакъв сърни, еленчета. Може да сложа магаренца и какво още може да сложа? Штраус, нещо екзотично такова. Супер красиво място. Ей, къде е бакчето? Супер. Прекрасно място. От езерото може да се пие вода. Ето ви моето корабче. Може да се пие. Пак нещо като тунелче. Ето го пак. Прекрасни, прекрасни, прекрасни места. Красиво, много красиво, насякъде красиво. Ето така, ново строителство. Възможно да се купи апартамент за всичките деца, тунелче. Ето да е. Ето го пак езерите. Красиво, прекрасно езеро. Красиви Алпи. Сняг има горе. Ето снежец. Тоя сняг никога не се топи. Колко ли е високо трябва да е? Около 1800 метра ли? Супер. Красота. Прекрасното езеро. Къщички. Прекрасно, прекрасно място. Ето е тая къщичка, как хреса. Колко си в водата. Виж. Супер. Ето красива къщичка. Яхт. Ново строителство. Възможно за апартаменти. Красота голяма. От Кур съм някъде на около 50 км. Плюс-минус. 3-4. Красиво, красиво, красиво. Всякъде красиво. Това е Швейцария. Много красиво място. Ето. Ето го моето местенце. Моят везер, тук може да се къпиш. Красота.
Красота, и пак красота. Много красива. Красиви хубави местенца. Плажа. Излизаме от тунела. Ето. Супер красиво място. Красотата продължава. Много красиво. Много. Красота. Съвършенството е тук. Хоп.